Čo sú to? Ame tostan. Bici denge, ame tostan, 50 lev. Çanta şey kata. İpet naysin ha. Nay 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 stari ya başarak. Ame metosko, parnesko, da desko başarak. Nay stari ya başarak, pet naysin ha. Marava yi kumçata. Ha? Gutke. O gutkata. Тайко потуч. Печанго духан. Аста. Чант. Така, следващи. Фирма тоте ви ще дадат. Проснарите ли ще дадат? Така. Која е следващата? Фирма Тотеви, например. Фирма Тотеви. Где брат? Брат? Кого кювенски? От братовчетката на Азета. Една блуза. Едни танки. Американски танки. За булката английска блузка. Рокля има. Още има ли? Да. Още какво има? Тениска пак за булката, да спортува. Седа, седа. Пак едни дънки американски. Чехли. За краката. Айди чантата дай, ако искаш. За багажа. И 50 лева от семейството. Тотеви, Аско. Аско. И 50 лева. Фамилия Тотеви. Хайде, оркестър! Огювейски и цигни биби. И сениха. Е, сениха. Тафаде. Сениха. Тафаде. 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 Фирма Тафа. Обораке една бяла рокля. Бяла рокля обораке. И един златен пръстен за булката. Така, дай унайда. Дай унайда. Злато. Един златен пръстен. Една бела рокля. Адисен? Добре, че прочитах. Адисен? Адисен? Сестерка, не ли? Адисен? И ти си манди, сами. 40 лева да пари за младоженците. Оркестър Мастир! За Сергей специално.
Ajde. Oko Zarjeva. Slivka, slivka. Oko Zarjeva. Zarjeva. A malo sam za čim. Ofir Kodenge. A. Poratar 20 ljubo Oko Zarjeva. Ale, hopač. Bebe to plači. Така, следващите, моля. А! Обаре бибята! Оемнята! Нехатя, нехатя! Ей, джоба! Така, кай камера дича, мата една дича. Камерата! Една рокля за булката. Да, моята комшика. Моята комшика. Моята комшика там стоиска, само ги че се спомня. Без танц. Опраснара, опраснара. Айро. Опраснара е една, опраснара. Бай, Георги. Един златен пръстен за булката. Пателята на младо женица. Голямата ли не? Патронката. Айде, бине! Хайс! Айди! И! Колко лева? Скромни лева. Рокля, златен пръстен и 200 лева! Обаре бибята, голямата леля. Аплодисменти. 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 Айде оркестър, бастърн дека. Бастърн! Айде, кръстник! Аме!
Памет. Антикръстник. Само снимка. Няма да играем. Без алкохол. Ще играем ли? Памет без алкохол. Халките на младоженците. Давайте тук сега. Оля, за внимание. Халките на младоженица, на младоженците са от кръстника и от кръстничката, така ли? От семейството. Кръстника и кръстничката, халкичките на младоженците. Башка? Е, парасан деля. Родиянски думати да е кирия холан деля. Малка ли думати, бра? Така. И стая от кръстниците. Сива сватба да бъде? На сватба не повече ни. На сватбата, ти я виж? По една халка и столя достатъчно. Добре, на сватбата повече. За най-хубавото семейство специално, за семейство на моя брат Васил Левски, един хубав кучек ферат. Айде, оркестър, мастер! От 20 лева даде, брата. И по 20 лева, кой даде по 20 лева? Ай, Мексим, ла тука, Мексим, ла тука, лай, ей, реклама ще ти правим, ла тука сега, ла тука. От Елемекос, бе. От Елемекос. Сега, его, внимавайте, момчета, моля за внимание. Най-добрия праснар в цялата Североизточна България. Стилист! Много добре работи, много качествено работи, много културно посреща клиентите си и културно ги изпраща. И повече парфюм ще мажеш. Така! Айде, следващия му. Айде, Шико! От семейството на Бепчето ли беше? Бепчо да бъдете. Бепчо. 200 лева! Семейството. Ако може браснаря и брат ми да дадат слабо. Ало, браснаря, ела тука. Да играй малко. Да сме вен. Айде, браснаря. Брат ми, майка, Станеев. Брат, нищо. Айде, оркестър!
Продължаваме ли? Продължава ефира. Така, айде бингови! Бинголар, бинголар! Така, семейство бингови, фирма бингови, 150 лева. Айде оркестър! Петрич! Моля да заповядат. Ако няма такива, о, бомбови! Анджело! От семейството на Анджело, дюнденена. 20 лева, чанта жиката. Други закъснели? Хайде, оркестър, пак малко и превършваме. Мисля, че приключваме. Оркестър! Йони кажете! Има ли? Няма ли? Ако няма, Бакшам Букатар! До година, ако сме живи и здрави, на сватбата повече! Хай, ко стана? Няма ли баша ли ме? Не, той беше за даряването. Приключихме вече оркестър, не можеш думата ти. Закъснели ма! Къснен! А! Обозвеския от Сикне Частър, Сунястър! Ели! Качи касетката, чанта ще! Айде, вземай! Елина Осезгиностър! Заповядай букато и за тебе! Айде, Марко, къснени! Те! Казахме.
чакаме тази вечер толкова до година, ако сме живи и здрави на сватбата повече момчета. Сега има думата оркестър, вижте нататък. Без такива работи, нали? Спокойно, културно. Oh,
Thank you.
оркестъра. Сол диестуш. Зазета специално. Лично и категорично иска нещо от Лили Иванова. Нали? Лили Иванова. Аргина Айдан, сол диестуш. И добър вечер, бе! Твоите коне оси бут пармане ай бут кюгяне абе да брала меме и найсем душа бе брала меме и пачки по стотачки моя брат Анчо! Още пет джамба директор. Харам и наде. Без харам. Фелхази. Колеги, тикичко, Бепчо, ти ли ще дадеш? Внимавай. Внимавай, Бепчо. Аз ти казвам. Айде, риди, не, не! Yeah.
Бачо! Ајмо што ја! За Анджело, артистката на Холандия. Артистка. Айда. Чак, чак, чак. Чак, чак, чак. Чак, чак, чак. Скромано. Вихлеванка за Бинго! Thank you.
За Пепчо специално! Насилю порвало сарафане. We'll be right back.
Цан от Сол. За Зете специално и за Ахмечо. Gözlerim sokaklarda sebebi istiyor. Mehmet Boço, içim yanar, içim kanar da istiyor. Romano Chavo
Ена повър гъстера! Sotto che era il demo la giana Yeah.
Бежиме приятно наистина. Чао! Бежа, бежа, бежа! Бежа, бежа, бежа! Бежа, бежа!